Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на Car for Sale Simulator. Като преди да започна, искам да ви информирам, че имаше голям апдейт на играта и уж е доста по-оптимизирана. Цели 5 гигабайт апдейт. Така че очаквам да има готини неща. Преди да започнем, ако желаете още на тази поредица, щупете лайк бутона, оставете по един коментар и се абонирайте за канала ми, ако сте нови. А, и разбира се да ви подсетя, че днес ще бъда на живо в стрим канала от 18.30, а линк към него ще откриете долу в описанието, така че очаквам ви. А сега, да започваме. Имаше един доста интересен коментар, на който искам да отговоря. И той беше: защо след като аз си слагам каквито си пожелая цени и след това хората свалят от цената, не ги надувам изкуствено? Защото хората си казват реалните цени, а аз просто качвам цената, защото не ги знам. И по този начин те винаги ще свалят горе-долу на каква цена трябва да бъде продадена колата. Така че каквато и цена да сложа, няма как да прецакам клиента. Много от вас ми казаха да продам това BMW, така че сега ще го пустим за продаване. Аз си мислех да се пускам на гонки с него, но тъй като не от чак супер кулите, не знам дали ще спечеля на тия гонки. Затова по-добре да си взема по-скъпа кола и по-бърза и тогава чак да отидем. Между другото разбрах, че е имало шанс да ми даде много по-бърза и скъпа кола от тази. Аз явно съм попадал на нещо средно. Така, колата е почистена. Качвам се. Маре, какъв звук вади! Фра йоган! Майко мила. Нека изтрием всички снимки. Станаха много. И да му направим една готина фотосесия. Ще го пусна за 200 000, тъй като не знам реално дали няма някакъв скрит тунинг. Ако се окаже, че има, ще бъде много добре за нас. Единствено ме притеснява факта, че е на 150 000 км. Така, BMW купе, 200 000 ще му сложа. То варира от 80 до 155 000, като на тия километри по-скоро цената му ще бъде наистина доста по-ниска. Но предстои да видим. Така, слагаме за продажба. Като реално утре ще дойдат клиентите, защото се стъмни. Ние е време да си лягаме. Така. О, маркетплейсът е отворен. Топ. Ще отидем да пазаруваме, след като продадем тази кола. Отваряме офисът. Отивам да изкарам някакви мизерни 80-100 долара от тук. 80 точно. Как познах. О, пише, че колата е още мръсна, моля. През нощта някой я е изцапал. Отвориха маркетплейса. Да видим тази жена какви пари ще даде за нашето BMW. 93 000. Аз ви казах. Мога да й кача 8% от цената, което ще направи 100 000. И честно казано, бих преговарял и с вторият клиент, който тук още дойде. И той ще ми даде 99 000. Което значи, че преспокойно трябва да се навие. Аз ми скликнах. Оп! Опа! Нищо, поне я продадох на по-скъпото. Бързо към маркетплейса! Разполагаме с 200 000! Let's go! Какви пари искаш за това Audi? 22 000? То върви за 27 до 55. 40% демидж. За 17 може би. Добре, за 18. Демид. Добре, нека разгледам и останалите. Тази пета серия е от 10 до 20 000. И предполагам ще искат... Трябва нещо по-скъпичко, нещо по-скъпичко. Този джип по принцип можем да го продадем за хубава цена. Нека се спазарим за 19. 20? Взехме го. А, не. Последен опит. Демид, не иска да се пазари. Добре, купуваме. Тук 62% ще ти. За 37. До 40 максимум ще кача. Добре, 48, 38 и 500 тогава. Добре. Благодаря. И тази тук
няма какво да се пазаря, направо я купувам, защото вече ни замина пазарлъка. Тези бараки едва ли ни интересуват толкова. Много щети, много щети. Q7-ката изглежда доста нова. За 6800. Моля! 7000? Готово. И за тези тук коли вече не са в нашата категория, нали? Да. 300 000. 500 000! God damn! Добре, пращаме в сервиза. Пращаме в сервиза. Други коли май не съм купувал, освен тази тук, която директно ще си я закарам аз. Айде, чао! Така, тази я оставяме за пребоядисване. Давай, приятел. Си готов. Доста бърз, бих казал. Сега на двамата майстори... А, тази няма проблеми! Чудно! Тази има. Така. Много, много добре. Похарчихме около 100 000. Надявам се да излезем на добра печалба. Аз почистих колата, майсторът още не е свършил. Смятайте колко много проблеми има другата кола. Тази има доста готин интериор. Айде да те проверим теб за проблеми. Дано нямаш, имаш. Ух. Времето минава адски бързо в играта и... Какво става, бе? Тази нали нямаше проблеми? Какви са тия искри, дето излизат от тук? Моля? Тя е готова за продажба, но... Нещо предна лява гума ме притесни. И задължително, като съберем малко повече пари, да си разширим мястото, че ми е доста тясно. Аз съм купил и кюст от бицата. Добре. Забравих я там. Браво на мене. Трябва да се върна да си я взема. Така, тази тук можем да я качим до 45 000. Фанда. Ундай. Фанда. Да ви сложим готинките снимки, които и направихме. И пускаме за продажба. През това време скачам да си взема Q7-ката. Стана ми интересно как съм дал 100 000 за 3 коли. Но, уви, оказа се, че са били 4. Оле! Тази едва ме потегля. Това е доста измъчена в Италия. Направо до сервиза я оставям. Сега трябва и да преспим, тъй като майсторите не работят през нощта. Надявам се за Коледа да има подобен евент на този хелоинският. И да намажем пак някоя кола. Охо, това е работникът ни. Викам си клиенти, имаме. Уви, ще взема тази кола първо, тъй като е по-скъпа. Да видим имаме ли проблеми по нея. Да, мъничко, готова е. Да я позачистим. Има аукцион днес. Аз не мога да смогна. Няма ли как да си взема работник, който да продава колите? Това е много лошо. Или поне да увелича времето на деня. Еми няма такова нещо за деня, обаче в настройките за жалост. Минутите си текат като секунди. 100% вече имам клиент за другата кола. Ей, сега ще отида да погледна. Бързо! Охо, доста клиенти даже. Така. Гасим и да видим. Здравей, приятел. 32 000. 25. Този си тръгна и този си тръгна. Аз съм я купил за 23. Добре. Реално и за 32 да я купи пак е доста добре. Само че ние ще качим малко. И ще му кажем 35 и той би трябвало да се съгласи. Казах ви. Let's go! 10 бона печалба. Easy peasy. Правим снимки сега и на тази кола. Надявам се да я продадем. И да отидем с близо 200 000 на аукциона. NG5 New. Тя реално е нова. На 63 000 км е. Качваме тези прекрасни снимки. И я пускаме за... Тук минимум 80 ще й пуснем. Ето така. Давайте да видим сега какво се случва с останалите. Тази невървяща Q7-ца. Направо я качвам от тук, че не ми се занимава. Прави, майсторе. Ти нямаш повече проблеми. Да те пребоядисаме тогава. Нямаш и за пребоядисване. Нека и направя снимки и после ще я чистя.
Мале то. Какви снимки ще ти направя? Само много отвратителни. Ама ужасни направо. Ауди, интересно, те. 100 км. Ляскаме и прекрасните снимки, които направихме, и я пускаме за 50. И имаме час и половина да продадем тези двете коли, за да отидем на аукцион. Което не знам как ще се случи. Скилпоинт! Най-после! Ще мога да отключа тази глупост и след това тази. Бум! Така, първият клиент дойде. Тук имаме цена от 50 000. Този дойде за другата. Ай, пич, аз дори не съм я изчистил. 30... Майко мила! Добре, 38 трябва да се навиеш. Бързо, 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 бързо! Прекрасно! Тук чайте да сметнем. 3500 трябва да качим. Значи, абай, ще кажем 54 000. Бомба! 240 000 и още една кола сме. Имаме ли сметки за плащане? Нямаме. Добре. Еми бързо! Газ към аукциона, че започва! О, не. Те вече надават за първата кола. BMW N3. Оу! Тази ако не е тунингована, много пари и дават. После имаме Audi. Оо! S5! Всъщност то не е много скъпо. Ще се включа и аз, че първата я изтървах. Добре, купихме го. Още едно Audi ли е това? Да, те. И тук ще играем. Ние вече продадохме едно такова. Абе, стига бе! Готово, взехме го. И това нямам идея какво е. Мерцедес, купе! И тук играем! Тук можем да го продадем за 100 000 това нещо. Само да го вземем. Айде! Мале! Колко коли купихме само направо? Този мерджан изглежда като нов. Направо не ми се иска да го продавам. Изглежда много добре. Но това, което ще направим... Но сега ще го продадем, а пък по-нататък ще си купим един такъв и ще го тунинговаме. Ох, този звук. Няма никакви проблеми. Значи направо за продажба го пускам. След време ще купувам само топалки. Нека ударим първият милион и след това лесно. Няма да купуваме такива бараки. Ще си направим най-луксозната автокъща. А, тука с тая кофа. Ето така. Май ще се стъмни обаче и няма да мога да го продам днес. На 6000 км, то е нов! За всеки случай използвам името от играта, ако има изобщо значение. Тук ще го пуснем за 140 000. Като аз съм почти сигурен, че поне за 100 ще го продадем. Така, айде. Чайте да взема и Q7-ката от ремонта. Ме ли нужда от боя? О, да. Тък му го хванах преди да си тръгне. Аз направо и нея ще я снимам, нищо че е тъмно. Даже знаете ли какво сещам? Ще я снимам с пустати фарове. Ето така. О, да. Малко нощна фотография. Да гасим бързо, че нямаме пари за гориво. Така, Audi Q. С Q си гасим таблета, трябва да сменя този бутон. Q7. Аз съм го взел за 7, можем да го пуснем за 15 и сигурно за около 10 ще го продадем. Евентуално, надявам се. С пуснатите фарове, без пуснатите фарове. Така, вътре, отзад и... То това е реално, ще качим една и съща снимка два пъти просто. Време е да спим. Мале, аз вече наистина не знам какво се случва от толкова много коли. Трябва ми помощник. Ще е готино играта да има като мултиплеер от двама човека. И да действаме много по-бързо. Имаме Car Market днес. Пак мога да отида да купя нещо скъпичко. Аз няма къде да си сложа колите вече. Реално трябва да я боца тук. Следващата.
Те са на аукциона. Ей, сега ще ги прехвърлим набързо. Взима нужда от боя. Това е S5-цата. Абе, направо и двете ги карам пред офиса. Тази не мога. Детето няма никакви проблеми, само е мръсна. Добре. Ще направо към офиса караме. Оп, имаме купувач за Мерцедеса. Надявам се тук да важи. Я да видим колко пари даваш за този Мерцедес, брато. 105. А ти? 90, о, не. Така. 105, значи би трябвало без проблем да дадеш 110. Почти съм сигурен, че и за 112 ще го купи. Гледайте само. Хо-хо! Айде! Въй. Продаваме ефтината Q7-ца, която е цялата мръсна. Тук до 9600 ще може да качи. Айде, готово. Нямаш кой да се занимава да я чисти. Нека продадем и това Audi. Marketplace-ът е отворен. Ей, сега ще отидем. Имаме време до 12 на обяд. Даже знаете ли какво? Давайте бързо да снимаме тези и да взема някоя кола за 300 000. Даже няма да пребоядисвам другата. Тете. Това е за 27. Ние я пускаме за 55. То кои снимки са нейните? Тук стана мазало. Аз май качих на друго Ауди. Нищо. Ако успея да взема кола за 200 000, ще направим много добра печалба. Не че вече не правим хубави печалби, но ще стават все по-големи. Ето идва един купувач. Братани, чай само малко да я дотъркам. What? То няма повече мръсно уж. Интересно. Окей, се тая. Съм я взел за 27. 36. Това значи 28. За 38,500 трябва да се... О, чакайте, идва друг купувач. Може да даде повече този. О, да! 43. Ето тук за 45,500. Let's go! Няма да я пребоядисвам. Искам да хвана кар маркета и да купя нещо скъпо. Видяхте ли този кредит? Колко много ми помогна. Така, Audi S5. Тази няма да ми докара кой знае колко голяма печалба, но все пак... Нека продадем. Може да са много важни 10 000. Сега ще разберем след като отидем на маркетплейса. Има доста готини джанти обаче. И е V8. Със сигурност щях да се грижа по-добре за колите, ако разполагах с повече време през деня. Но играта ме кара да бързам. Аз чак сега забелязах, че горе в левия тъгъл ми показва кога имам клиент. 22 000. Мога да кача с 1400. Което значи за 24, почти печалба от 10 000. Изи пизи. Хубаво е когато имаш малко повече опит и знаеш как да се пазариш. Разполагам с 320 000. Да видим какво можем да купим. Надявам се това, бебче. О, той на 9. О, уоу. Няма да е това обаче. 46 000 за N3. Мога да сваля до 40, предполагам, някъде. Няма да го смятам сега. 42 значи ще бъде. Готово. Оу, додж. Той е малко ефтин. Нещо по-скъпо. Ето това. Тук можем да я смъкнем до близо 29 000. Може би 800. Да. Ако си вдигна скила за пазарлък, ще мога да свалям още близо 2-3% от цените на колите. Но купихме това BMW. Еми, нека купим и този Dodge. Той е на добра цена. Можем да му свалим 1400. Което значи за 22 000. Опа.
Easy busy. И все още разполагам с $227,000. Което значи, че на следващият аукцион със сигурност ще избием рибата с нещо адски скъпо. What? Няма място. Аз наистина вече забравям колко коли имам. Ама там няма друга кола, защо не ми позволи да я откарам? Интересно. Тази кола има нужда от пребоядисване, само ето тук отзад. Всъщност той е зет с някаква друга кола. А тази тук каква ква е? А тази тук също не е моя. Абе, само за мен ще работите. Гадове! Само че тези колички ще ги продадем следващият път. Така че, ако желаете да гледате възможно най-скоро другият епизод, счупете лайк бутона, като нека минем 5000 лайка. Ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате. И разбира се, си включете камбанката, за да ме следите всеки ден. Благодаря ви, че гледахте. Чао-чао и до утре!